Това е началото на новините на телевизия Шумен. Уважаеми зрители, добър вечер. Аз съм Диана Нинчева. В началото поглед към водещите теми в емисията. 125 000 лева ще бъде годишната концесия на зала Арена Шумен. Тази цена предложи кметът Любомир Христов. Паркингът зад библиотеката остава безплатен. Общинският съвет за втори път отхвърли предложението да бъде въведена такса престой. Повдигнаха обвинение за четворния убиец от Каспичан. 63-годишният Петър ще отговаря за убийство по особено мъчителен начин и с особена жестокост. 125 000 лева ще бъде годишната концесия за зала Арена Шумен. Това решиха на редовното си заседание днес общинските съветници. Тази цена предложи кметът Любомир Христов. По време на днешното заседание съветниците дискутираха плана за действие за общинските концесии до 2020 година. Икономическа комисия предложи годишната концесионна такса за зала Арена Шумен да бъде 60 000 лева, а комисията по младежки дейности и спорт 120 000 лева. Накрая кметът предложи сумата да е 125 000 лева, но заяви категорично, че той няма да даде залата на концесия. Като аз самия съм кмет, няма да направя предложения към общинските съветници, защото стратегията за концесия се приема от общинските съветници. Няма да направя предложение за отдаване на концесия на зала Арена Шумен. Това го подчертавам дебело. И го запомнете. Веселин Пенчев от БСП заяви, че групата на социалистите не е съгласна с отдаването на залата и допълни, че липсва анализ, който да налага нужда от търсене на концесионер. 2 месеца след отварянето на залата, ние нямаме нито една стотинка разписано като разход или пък като приход. Днес бяха определени цените, така че няма как да имаме анализ какви са приходите, защото до сега приходи на практика не са генерирани. Ние сме нямали утвърдени цени. Но без да си пробвал да го, без да си пробвал да управляваш залата, да я дадеш, ние го считаме като така бягство от отговорност. Решението за отдаване на концесия на зала Арена Шумен беше прието с 32 гласа за, 5 против и 2 въздържали се. Против бяха съветниците от групата на БСП и Добрин Чайлев от Атака. Одобриха таксите за ползване на зала Арена Шумен. След разгорещен дебат, съветниците подкрепиха предложението на администрацията, според което цените варират от 1500 до 3000 лева без ДДС, в зависимост от това каква част от залата се ползва. Спортните клубове могат да ползват Арена Шумен на преференциални цени от 400 лева за тренировки и състезания. Спорове около предложените цени възникнаха в частта, касаеща ползването на залата от спортните клубове и детско-юношеските отбори. Смятам, че в частта и за използването на залата от детско-юношески отбори би следвало абсолютно да се използва безплатно. Заместник кметът Найден Косев посочи, че този въпрос е решен с закона за младежта и спорт. Всички състезания, не тренировъчна дейност, говорим за състезания, които ще се провеждат в тази спортна зала, предварително ще влязат в състава на спортния календар. Валентин Велев предложи да бъде дадена възможност в един ден залата да се ползва от няколко спортни клуба. Идеята е, комбинирайки се, те да могат да си разделят таксата от 400 лева. Директорът на общинското предприятие, което стопанисва залата, Юлиан Вълчев, контрира, че разходите за едно мероприятие възлизат на 2228 лева. И втория ми аргумент е, че отново тук се коментира, няма как физически и технически понякога две състезания или две тренировки от различни спортове да бъдат реализирани. Няма как да реагира предприятието, да подмени настилка, да промени кошове, да сложи врати. В крайна сметка на гласуване бяха подложени и двата варианта, като нито единият не получи нужната подкрепа от съветниците. След консултации между политическите сили, Валентин Велев оттегли предложението си. Вариантът на администрацията беше прегласуван и приет единодушно с 33 гласа за. Тежка катастрофа на автомагистрала Хемус край Шумен. Загина 74-годишен мъж. Происшествието е станало на около 5
5 км след етапната връзка от Шумен в посока Варна. Водачът на товарен автомобил Дача Докер с софийска регистрация застигнал и ударил движещия се пред него Форд Фиеста с шуменска регистрация. Фордът се е обърнал в канавката, а водачът е загинал. 72-годишната му съпруга е в шуменската болница с лицева травма. 27-годишният шофьор на дачата е правоспособен, наличие на алкохол не е установено. Продължаваме с работата на общинските съветници. Паркингът зад регионална библиотека Стилян Чилингиров остава безплатен. Новината идва след днешното редовно заседание на Общинския съвет. Предложението паркингът да се стопанисва от общинското предприятие Общински жилища и имоти и да се въведе такса престой за втори път беше отхвърлено. Целта на предложението е да бъде въведен ред в паркирането в центъра на града. Само за първите 6 месеца от годината новорегистрираните автомобили в община Шумен са над 8700. Светлозар Тосузов от ГЕРБ и Иван Йонков от БСП се обединиха около мнението, че е нужно не само да се разшири синята зона, но и да бъде обособена зелена и жълта зона. Според тях е нужно обществено обсъждане за решаване на проблема с паркирането в града. След дебат съветниците решиха паркингът зад библиотеката да остане безплатен. Осиновяването с бъдното семейство. Под това мото преминава тази година Националната информационна седмица на осиновяването. За пети пореден път екипът на Комплекс за социални услуги за деца и семейства в Шумен се включва в кампанията. Тази година с активното партньорство и участие на родителите от групата за самопомощ на осиновители и осиновени. Утре от 17 часа в библиотеката ще бъдат споделени истории на осиновени хора. Във втората част от срещата ще бъде представена книгата на надежда и подкрепа за осиновени и осиновители от Вили Дошева, психотерапевт и член на Българска асоциация осиновени и осиновители. С празнично шествие откриха 163-я творчески сезон на драматично-кукления театър Васил Трумев в Шумен. Тържествената церемония продължи с запалване на театралния огън и издигване на хоругвата пред театъра. Малко по-късно зрители се насладиха на авторския спектакъл на Димитър Димитров. Ще ти разкажа за Америка. Празничното шествие, предвождано от духова музика, тръгна от площад Кристал и продължи до Културният институт. То беше съпроводено от директорът на театъра Димитър Димитров, а всички работещи в него бяха превъплатени в персонажи от пиеси. На откриването присъства заместник кметът Найден Косев и главен експерт в отдел култура Десислава Златева, която прочете поздравителен адрес от името на кмета Любомир Христов. Уважаеми господин Димитров, уважаеми творци и почитатели на театралното изкуство, приемете моите най-сърдечни поздравления по повод откриването на 163-я сезон на драматично-куклен театър Васил Друмев. Нека той бъде богат на творчески предизвикателства и вдъхновение, с което да докоснете зрителите, да ги накарате да се радват, да плачат, да се смеят и да мечтаят заедно. Убеден съм, че зад всяка постановка стоят много труд, репетиции и професионална отдаденост. Признателни сме, че продължавате традициите на Шуменския театър като територия на българския дух и култура и обогатявате културния живот на нашия град. Директорът на Културният институт Димитър Димитров запали театралният огън и издигна хоругвата на театъра. Димитър Димитров изказа благодарност към всички присъстващи и пожела на колегите си ползотворен и положителен сезон. Благодаря на всички онези, които във времето, през всичките тези години, докато е имало и има и ще продължава да има театър в Шумен, че са били с нас, че са с нас, че ще бъдат с нас, защото нас ни има и ще ни има само ако ви има и вас. Първата премиера за новият сезон беше авторският спектакъл на Димитър Димитров «Ще ти разкажа за Америка». Пиесата е написана специално за актьорите Красимир Ранков и Мария Статулова. Повдигнаха обвинение на четворния убиец от Каспичан. 63-годишният мъж ще бъде изправен на съд за убийство по особено мъчителен начин и с особена жестокост. Жертвите на бруталното престъпление са 81-годишният Георги и 70-годишната му съпруга Гуля.
дъщеря им Славка и синът им Веселин. Обвиняемият, който е племенник на убития Георгия, задържан за срок от 72 часа. Окръжната прокуратура в Шумен ще внесе искане за най-тежката мярка задържане под стража. Обвинения Петър вече е осъждан в Смолен за опит за убийство. Присъдата му е била условна и той е реабилитиран за това престъпление, извършено през 1989 година. Продължаваме с още теми в емисията. 7209 са регистрираните хора без работа в Шуменска област през август. Това е със 113 по-малко спрямо предходния месец. Равнището на безработица в региона е 9,5% с 0,1 процентни пункта по-ниско спрямо юли 2018 година. В сравнение с август миналата година безработните са с 1650 по-малко, а равнището на безработица спада с 2,2 процентни пункта. В град Шумен броят на регистрираните хора без препитание е 1348. Равнището на безработица в града е 3%. 507 души от областта са постъпили на работа през август. Над 88% от тях са с съдействието на бюрата по труда. Всеки трети безработен постъпил на работа през месеца е на възраст над 50 години. В заетост са включени 91 младежи до 29 годишна възраст. На работа са устроени и 140 продължително безработни. В бюрата по труда от областта са заявени 913 работни места. По програми и мерки за заетост са заявени 453 свободни позиции. Световно известният български музикант Милена Моллова бе гост на кмета Любомир Христов малко преди концерта тази вечер, с който се открива новия творчески сезон на симфониетата в Шумен. Двамата разговаряха за това, че общината продължава традицията да подкрепя конкурсите на името на Панчо Владигеров и да помага за популяризиране на неговото творчество сред младите музиканти у нас и чужбина. Любомир Христов пожела успешен нов творчески сезон. По-рано той изпрати поздравителен адрес до диригента Станислав Ушев и целия екип на симфониетата. Завършваме с информация за промяна в организацията на движението за карнавала на плодородието. На 29 септември в събота от 13 часа до приключване на карнавалното дефиле се спира движението на автомобили по булевард Славянски от улица Карел Шкорпил до площад България. За същия период затворени ще бъдат и подходите към площад България от следните улици: Десния завой, на улица Леко Константинов през площад България към булевард Славянски, двете пресечки на квартал Херсон, улица Панайот Волов от кръстовището с улица Цар Иван Александър, улица Адам Мицкевич от кръстовището с улица Съединение, улица Карел Шкорпил от кръстовището с улица Съединение. Временната промяна ще бъде обозначена със съответната вертикална сигнализация. А дали времето ще бъде благосклонно към всички, които са подготвили своите уникални костюми за карнавала на плодородието 2018 година? Ще научите само след минута от прогнозата за времето. Разделяме се с пожелания за приятна и спокойна вечер.